Здравейте, уважаеми зрители! Започва вторият януарски брой на Песни за душата. Чувствайте се добре дошли в предаването и не се колебайте да бъдете част от него. Останете пред малкият екран и бъдете наши зрители. По този начин вие ни подкрепяте в усилията ни за съхраняване и популяризиране на песните от градския жанр. А кои ще бъдат те, вижте сега в краткият видеоанонс. Петли пропяха. С тази песен в изпълнение на Валентин Вълчев от град Мездра ще стартираме днес. След нея очаквайте Едно гадже чака влака на вокално-инструментална група Магия към Народно читалище Никола Йонков Вапцаров, град Дулово. Същият състав ще чуем и с предупреждението «Пази се, девойче!». Веднага след тях ще слушаме вокална група Настроение към Народно читалище Паиси 1896, село Александрово, община Ловеч. Избраните песни са «Заспали чувства» и «Моряшка жена». Дете на моите години днес ще чуем в изпълнение на групата за стари градски песни «Китарен звън» към Народно читалище Димитър Данаилов 2013, град Чирпан. Днес очаквайте и «Години минаха» – песен на дует Яворова сълза. И накрая «Ако вярвах в любовта» и «Трио звън, град Севлиево». Петлите пропяха. Какво по-подходящо заглавие за начало на днешният брой на песни за душата? Предлагам ви сега да чуете песента, но и да вникнете в текста, да съпреживеете изпълнението и да го оцените подобаващо. Сега ще имате възможност да чуете и да видите индивидуалното представене на господин Валентин Вълчев на сцената на Световния шампионат по фолклор. За кой ли пие вино червено, лице от радост, тъй е засмено. О, зла пропасть.
нека го вземе без време гроба. О, Помилия, о, зла прокоба, нека го вземе без време. Уважаеми приятели, сега ще повдигнем духа с нещо коренно различно. Бързо, енергично, шеметно, даже и малко диво. Защо не? Хайде, готови ли сте? Влакът тръгна! Уважаеми пътници, влака за Темпикон ще има закъснение 6 часа, 17 минути и 2 секунди. Ето гадже чака вака чик-чирик, и трепери му бъджака чик-чирик. Ето гадже чака вака чик-чирик, и трепери му бъджака чик-чирик. Не се шегувай, с любовта не си играй.
Винаги, когато имаме нужда от добро настроение, нашият екип се доверява на дамите от Дулово. А сега, дами и господа, насочвам вниманието ви към вокална група «Настроение» от село Александрово, община Ловеч. Ще чуем «Заспали чувства» и «Моряшка жена». Yeah.
Уважаеми телевизионни зрители, с огромно удоволствие ви поднасям и следващите две изпълнения. Първото е с заглавие «Дете на моите години» в изпълнение на групата за стари градски песни «Китарен звън» от град Чирпан. Втората песен е с заглавие «Години минаха» в изпълнение на дует «Яворова сълза». Дуетът също е от град Чирпан. Спомни, очите ми напираха сълзи.
не прости. Животът е за мен не спира, че не е вечно нищо на света. Животът е за мен не спира, че не е вечно нищо на света. Заедно в стремежа за съхраняване на стародавните фолклорни традиции. Единни в каузата за мир и приятелство между народите. Обединени от идеята да се пази, но и припомня миналото. Международен фолклорен фестивал Еврофолк Черно море. 11-то издание на фестивала ще се проведе от 16 до 21 юни 2015 година в Приморско и Китен, на брега на Черно море и в прегръдките на Странджа планина. Организаторите от Еврофолк Академи и Европейската асоциация на фолклорните фестивали ЕАФ очакват за участие хиляди радетели, мисионери и апостоли на святото дело за запазване и популяризиране на музикалното фолклорно изкуство. Високи отличия и телевизионна слава за най-добрите! На финалната права сме, дами и господа. И този път времето се изплъзна бързо-бързо чрез музика и настроение. Сега ви оставям да чуете финалната песен, а от мен Миглена Хаджипенчева и екипа на предаването. Довиждане! Вярват в любовта.
спиш, тъгата,